Мбу. Теди е мой модератор. Аз то не съм го чувал дори. Да, и аз. Не съм го виждал толкова много време, брат. Някой има лемка? Да, това за себе си нямам. Опа, падна долу. О, брат. Мерси за донейта. Опфик, БГ, мерси, братле. Донейтнаха ли ти? Да, бе, да. Да. Мерси за донейтчето. Трябва да сложа музика на моите донейти между Аз другото. ако искаш, мога да ти пратя моята музика. Да ти херкам за мани. Не, ще взема някаква нова. Или И ако сега искаш, не те пусни копирам на някой. 100%. Аз копирах от Виктор. Споко. Виксито, той така ли ползва? Да, бе, той си използва тая. И аз викам, хубаво, първата ми музика, знаеш каква беше? На Зис, кажи честно и се започвайте. Кажи честно. Да. Колко съба имаше, бе? Преди 1000... Като ползваш тази музика. Ако искаш, мога пак си я служа, брат. Не. Добре си. Добре си те викаш, херкам за мане. Перфектно. Само Левски. О, някой да го тайм-аутне топиш, дед вика само Някой Левски. то веднага... Не, къв тайм-аут, банвайте го, е. Не, ти за ЦСКА ли се? Да. Точно ти. Ти? Аз съм от ЦСКА. Аз съм от ЦСКА. Стига, ма, брат! Мерси за донейта. Мане, дала. 250, аз се бах, бе, нямаше да му дам 250 за да си чупи който от мишката. Защо махна, кажа честно? Защото е много кринч as fuck. Смисъл, буквално те пичаха... Камерата ли? Не. Ами? Смисъл, оно и с Зис, кажи честно. Да. Само... А ти що не ползваш очи камера? Да я знам, защото съм грозен. Искам. Не с 100 пистолет, толкова демидж ми взема отдалече, че... Чакай, вика, де сте, бе? Ама! Саламе! Чакайте само да ви... Пичуй, аз ги ръшкам. Много благодаря за донейчетата. Аз да почна ли пак уива? Някой патрони взем. Не. Ще са кефи, ако си признай пича, който ми донейтва, брат. Чакай, ела, Иване. Не съм аз. Айрото срема ли? Не. После. ЦСКА и Ливърпул. Следва трима. Си мой човек, точно ти. Идвам. За 100 пистолет. Идвам. Минус 19, да. Какво? Я възом, не ме вижда. Странно, Не! не ме вижда, я. Само ме яла. То как не стърнеше през стената, моля? Не, пак то как ме... Само яма резни. Къде са другите? Горе, на билда. Ела. Как взех само те? Мерси пак за донейчето, брато. Кичките ме отвъд. Няма да яделкаме бандажите. Так ще да го взема. Имаш хеви булети. Какво? Хеви булети. Не. Шилдове? Някой шилдове? Кой? Аз където ме ревайнваш. Хелп. Вавнете се. Аз нямам шилдове. Някой да ми вземе това. Бандажите. Само... аз! Мале, то как ще ме нокне? Къде са бандажите? Опа! Чотка. Апа! Гледаш ли? Гледаш колко съм точен, гледай. Аре, пак съм скопа да му въже. Спрете. Чакай, аз имам. Минита. Само, ходете му помогнете, дайте бандажи. Айде, трап! Дайте хеви булети. Айде! Оп, цък. То. Ла. Изнесе. Арие! Дайте такова, хеви булети. Искаш $5 донейт, защо да не искам? В смисъл. За Я кой някой да изобщо дой, питаш? я някой да дой за кемфаръч. Никой ли няма хеви булети? Как е супер, брато? Някой да дой за кемфара. Именно. Разцъкс.
Дай хай брати само. Е, сега момент, тя се дръпне. Скачай 3-2-1. Лагер къде? Свенс ли цъкаш бе? Не бе, не. Аз ще ти... Ай, стига бе, брат. Лагера ли е Стига, тука? Да бе, да. Ай, стига бе, мерси за донейта. Колко? $1, брат. Той ма напълни пичът къде ти. Holy shit. Лагер, после ще правим с тебе, да те скъсам. Мерси за донейчетата. Никола. Я ме две мършо. Не бе, брат. После ще тази. После е мършо. Не мога сега. Мързима. Лагер, брат, въза ти вчера. Днеска Дай си я толкова. няма си толкова цветен. О, добре, че го видях, брат. Майко! Идва някаква количка, бързо хелп. Къде? На уест. На уесте. Някой с едно мини? Нямам. Къде са Аз тия взимам пичове? да ги решкам. И аз почвам да ги решкам. Ето ги, ето тука. Да, ето ги пред мен. Не се обърнем. На две. Съм вече. А те кога минаха, бе? Може ли да го отбанеш, Михаил? Чага, няма го. Ох, оцелих един път количката, пак количката. 27. Аз лънч паднах. Вие Ясно. къде отидохте? Да съм. Ай. Турбо дефалтка съм. Стефан, ела тук имам метки. Щупи един колата. Аз идвам с тебе. Браво, Сома. Хайде, оцелим един път. Имам клинджери. Дай, аз го снайпя. Дай, щупи стената, моля те. Да, отвънка, бързо. Хелп! Ето, свърши. Идвам. От хълмчето е там. Отляво на нас. То той пък се завида. Окей. What? Help! Олава! Идвам. Аз ще прекривам. Ала, чакай. Uh-oh. Няма материал.